Ала Марадона. Вашия резултат как е? Първо по време как е вашето? Как е резултат първо време? 0-0. Левски кои беха вас? Левски Раковска. Не сме Левски играем, обаче ние разбирахме на Левски Раковска и кои беха? Левски Раковски и Септември. Резултат първо по време Левски Раковска. Септември 0-0. Как е първото по време, питат? Първото по време. 2-1 за Левски. Резултат от първото по време между отборите На Левски и Славия. между отборите на Левски и Славия. 2-1 за Левски. 2-1 за Левски. Първото по време, нали? ING. По-доброто живото застраховане. А също много щедри на награди. Спред тока, бушоните сгореха. Пуснаха го. Ама ние казаме какво трябва от начало. Да. Нали, господин? Една купа за вас има. На доктора специално ще му изпратя панелка другата седмица и един календар. Ciao! Attenzione! Нико, ти напред да моето момче. Двамата заедно да сте. Да си може да си помагате. Петьо, ти играеш отляво май, нали? Напред, айде. ЦСКА шампион. Да. Кито! Всеки вид иска, тъй като не си игра нормално, като не правят, като немат мачове. Ясно ли? Супер! Това може. Най-накрая, само хубави неща. Супер. Това е Жоро, диско водещи, ще него с водещите. Да. ING. Я виж тия дискчета. Ервин пише. Да. Ще става? Да. После ти дам едно. Няма ми даш нещо, след. Сниме спокойно. Ще ти игра на слабо. Дружим, ще идем време. Слушам. Силве! Еми 0-0 първия, ама сега почин втория, така се разбрахме и така. Чакаме. Да, първият матч играха 0-0, Стрелостойни Левски. Втория матч сега почин, ще играме третия матч, така. Ти ще ми даш всичко, нали? Всичко е точно. Няма да вали.
ING. Живот в своята компания. Има го, да, има го на пожар. Идвам за да направя нещо, ама никога не става. Е тук. ING е глобална финансова институция от холандски произход, предлагаща банкиране, управление на активи, животозастраховане и пенсионно осигуряване на повече от 85 милиона клиенти в над 50 страни в света. В България ING обслужва над 800 корпоративни и 300 хиляди индивидуални клиенти. Чрез ING банк, ING пенсионно осигуряване и ING живото застраховане. Не подсказвай! Той ще вземе 3-4, аз 5 и 6 и финала заедно. Не си ушикате чай. Не, Да. Тома сега ще някакво чисто. Ако искат до туалетната да изгледат на Но има време. Колко е туалетата? По 20 минути, така ли? Всъщност сега са третите мачове и групата свърши. След обяд остават финали. Ети 1000 лева да стане шампион. Ние го бяхме символични. Дай му 1000 лева да стигне. Ако вкараш 5 гола, ще вземеш 250 лева. Ако вкараш по-малко от 5 гола, ще имаш 5 гола. Как се казваше президента? Ако повече 4 гола, Еди, тук подкупват съдята. Да снимам ли? Да, от 1000 лева за дуспа. да отдигна мизата, пък не на гол. Не може да стара повече. И така ми вчера да не вкара повече от теб. Мизика, да не вкара. Сега чакай сега. Аз казах, да. Да, последния матч в групата, нали така? Не, последния ли беше? Двете групи е така. Сега ако победа се игра за второ и трети място. Така ли? Как се казваха съдиите? Съдиите на турнира, как се казват? За сведение на журналистите и публиката, съдии на турнира са Симеон Дочев господин Симеон Дочев и Ивайло Ненков. и Ивайло Ненков. Днес на стадион Септември, утре на стадион на Челси. Дай Боже! Така се почва момчета. Най-ниското стъпало. Да, ни сложим една паналка горе, че е видно. Утре фирме железница Драгалевци. Дали си не си трябва това не? Брат на летния железница Драгалевци. Брат не е това.
Ицо, после се вличаш в панелката и на един от съди. Няма проблем. На кой двамата? И на двамата. А Йонка се не на нея. Йонка се влича неговата. Готови ли сте? След малко само. До трябва да играе. Този е пети матч, така ли? Този е третия, да. Третия матч от турнира Славия срещу Академик. Академик София. А другия матч? Септември по ССК. Пети матч септември ЦСК. Треньор на Славия кой е? Иво, един се казва Иво. Аз съм славист. Как се казва треньора на Славия? Ивайло Семерджиев, най-големия. Треньор на Славия Ивайло Семерджиев. Най-големия. Аз съм славист. Диджей е славист за това. А? Здравко Колев, най-малкия. Кой е Здравко Колев? Треньора на другия, На кой? на Славия. Здравко А, на септември? на септември, не знам. На Академик, на Академик. Академик не го знам как се е колега. Да го питам. Батко да нас бе. Ела бе. Аз трябва мъжки съм мътка днеска. Аз кажи ми. Ето тук два NG-ти мине. Тук ли? Да. Айде, лапа. Мати тук да бе. Към мене гледайте. Идеално. Готово.